Темата, знаете, е поколенията. Сега ще ви кажа едно много силно и важно откровение. Слушайте внимателно. Поколенията са възможни само когато има мъж и жена. Това е. Друг път няма. Мъж и жена, семейство и тогава поколение. Това е Божия ред. Голямо откровение, нали? Но това е истината. Днес ние сме заляти от вълна, която идва да ни каже, че не е само това реда, че е нещо друго. Че може да не сме се родили. Какво става, като се роди един човек на белия свят? Какво казват? Първо, какво казват? Да, честито имате момче. На мен ми казаха, честито имаш момиче. Това е. Не ми казаха, честито имате гей. Честито имате бисексуална. Това, виждате сами колко е абсурдно. Тази лъжа и измама на дявола е една извратеност, която много точно се говори преди мен, да имаме, да се използваме тук това, което е между ушите, нали, силното вещество, защото иначе може да бъдем заблудени. И днес дори се опитват да изкарат нас, християните, че ние сме нетолерантни и че ние не разбираме различните. Отишли при един евангелизатор, Бонке, сигурно ще го чуе, много известен, с цел да го оплетат. И му казали, нали, знаете, че идват журналисти да кажеш нещо и да почнат да те съдят после. Да изговориш нещо, че не си съгласен. Защото в крайна сметка това е библейски модел. В Стария завет тези, които са били обратни, са били избивани с камъни. А и в Новия завет пише. Пише, защото се оставиха Господа, поклониха се на тварта, на творението, а не на Твореца. И Бог е предаде на нечисти мисли, на срамни неща, които те тръгнаха в заблудена посока. Тоест, библейски е ясно казано. Няма какво да коментираме. Ясно. И се отишли да му кажат, нали, да го питат какво мисли за гей хората. Или сега ги наричат ЛГБТ, нали? Лесбий, гей, транссексуални, бисексуални. И той помолял се казва, Господ, какво да каже? Го каже нещо, ще му оплетат тук, ще почне. И Господ му дал едно откровение, той казал, аз като отива на бензиностанцията, не слагам маркуче в аспуха, ами го слагам в резервуара. Разбрах се ли го? Не съм го казал, аз по-свят от мен го е казал. Има си анатомия. Оставете Библията, оставете вярата. Ние сме създадени. Творецът ни е създал по много специален начин. То всичко се показва. Кое е за какво е? Просто ясно, не е нужно да имаш образование. Обаче, казва се, с извратеното си мислене, някои се изопачиха. И ние не трябва да се подаваме на такъв натиск. Или на лъжите на дявола. Нали, гледаш се, аз ко съм, бе, да знам ко съм, аз не знам. Нали? Ти не си мъж, не си. Нали, оставете ги тези лъжи и бъдете. Аз вярвам, че Господ иска мъжете да бъдат мъжествени мъже, а жените да бъдат женствени момичета. Вярвам в това нещо.
На някой му е дадено повече, на някой по-малко. Обаче следвайте този модел. Мъже, бъдете мъжки момчета. Поставете си го, решете, вървете в тая посока. Жени по същия начин. Някой път нещо се случва в живота, някой е израснал без родители, без баща, примерно. Бил е насилван, не е имал приемане, не е имал насърчаване. И е възможно да намери повече приемане в някой от същия пол. Това не означава, че си обратен и че Божия план за тебе е такъв. Това се лъжи. Не ги оставяте във вас да влязат. Сега половината от това детайл да го казвам, той Дани преди мен го каза. Така че ме улеснява. Ще бъде кратко и всички ние ще продължим по-нататък. Само ще кажа няколко думи, за когато се говори, нали, пак за... Говорим за поколение, че трябва да има мъж и жена. Ще кажа още нещо по този въпрос, което също е практика между нас, християните. Понекога, нали, този въпрос е много голям. Дали е Божията воля? Нали, говори се достатъчно дали този е определен от мен, за мен човек. И някой път християни отиват при хора, които ще ги нарека 50-ни врачки. И ако каже сестра, еди коя си, дали е Божията воля, значи трябва да действам в тази посока. Но ако каже не, тогава не. Чува ли сте за такива случаи? Не оставяйте тези духовни преживявания да ви отделят от здравия разум и от това, което Бог има за вас. Не оставяйте. Сега аз съм женен от вече близо 25 години. Имам 3 деца, пораснали. И си още се питам дали е Божията воля за моята жена. Така е. Никога не си сигурен. То в себе си не си сигурен, пък в себе си не можеш да разбереш, пък какво да става другия. Въпреки това, Божията воля да бъдеш верен. Божията воля да търсиш Господа. Има много ясно изразена Божия воля. Не оставяйте този въпрос, понеже християните ги се знаят, че ако се ожене за някой, трябва да живее цял живот с него. Нали? Не може да каже, минаха 2-3 години и казва, май, не сме един за друг, че ще пробвам друг. После ще пробвам друга и после пак и все някъде може да намеря нещо. Нали? Обаче християнина, понеже знае, че като се ожени, той се посвещава да живее с този човек до края на живота си. Така ли е? Или аз съм много старомоден? Така е. Нали, аз така мисля, така съм научен. Нали? Жениш се за някой, се посвещаваш, приемаш го с недостатъците, защото и той те приема с недостатъците. И продължаваш да живееш с него, въпреки всичко. Когато има проблем, ти не казваш, ти си проблема, заменай си. Ти казваш, дай да го решим този проблем. Къде е отговор? И така, продължаваш заедно. И понеже този въпрос е много сериозен, ти избираш избор за цял живот, тук забелязвам, че братята се плашат много. Що братята? Що е? Кой прави предложенията? Там един мъж имаше. Браво, кой си ти? Днеска и това се е извъртило, бе. Какви са тия мъже? Ти тая жена харесваш ли или не харесваш, бе? Какво правиш, бе? Ясен си. Аз вярвам,
че Господ ни е създал и е вложил във всеки ни човек и разум, и чувства, и дух. И вярвам, сега аз накратко ще ви кажа, аз вярвам че това, което е Божията воля, има някаква хармония в него. Съгласни ли сте? Че това, което Господ прави, то е хубаво. Нали? Съгласни ли сме? Сега, виждал съм случаи, нали, примерно, идва при мен едно момче, така, толкова на височина, и до него застава една, ма два пъти по-голяма от него. И казва, ние не знаем дали е Божията воля да се оженим. Нали, замислени. И само като ги погледнеш, ти става весело. Не казвам, че има изключение. Могат да се харесат, могат да се обичат, могат да имат години наред. Но вярвам, че това, което Господ прави, има и влиза в някакви рамки на хармония. И тя е външна. Да, ни каза достатъчно. Аз вярвам също, че като видиш някой го харесваш, трябва да го харесваш външно. Аз не съм съгласен с това, че нямало красиви хора между нас. Ето, пред вас стои един красавец. Първо, тя красотата е съвкупност от много неща. И че нямал мускули. Но ето, аз пък имам. Но той е съвкупност. От това какво излиза от тебе. Какъв е твоя дух. Може да има супер красавица и да те смързи с първите две изречения и ти направо си умалял и изчезнал. Така е. Трябва да има хармония и в сферата на душата. Където са емоциите, където е разума. Трябва да има хармония. Тя се мисли за стихотворение и за красота, пък той си мисли там за багера или за нещо. Естествено, нали? Такива са заниманията, обаче някакъв път, ако нямат нищо общо, и те са много различни, мъже и жената са различни поначало. И все пак трябва да се търси някаква хармония. Той народа го е казал много хубаво. Всяка жаба, си знае гьол. Тоест, търси това, което ти подхожда. Това, което ти прилича. Освен като се погледнеш в огледалото, погледни си и дипломите. Погледни си къде си. Всички тези неща са в някаква хармония. Тя е изкарала 3 висши, той едва ми изкарал основно. И после ще имат общи моменти, интереси заедно. На споделяне. Говорим за да се търси хармония. И много ясно беше казано и аз го подкрепям това. Духовната хармония. И аз не осъждам тези, които са се оженили извън вярата, но Божието най-добро е да се ожени за някой във вярата. Ние с тези във вярата не може да се оправим. Пък какво да говорим за тези, които не са във вярата? В нашата църква имах един случай, една от младите жени ми каза, пасторе, аз се женя. Чудесно. Моя съпруг е невярващ, обаче той превъзхожда във всички отношения вярващите. Какво мога да кажа на такъв коментар? Мога ли да кажа нещо, твой съпруг не става? И чудесно, Бог да я благослови, живейте, разберете се. Само след 2 години, същия този съпруг, който превъзхожда в много неща, във всички области, вярващите, хареса друга жена. И я остави с дете и я обичаме тази жена. Служиме. Разбираме и трудностите, и предизвикателствата. Тя трябва да се излезе за детето, трябва да ходи на работа, трябва просто да се справя за живота. Обаче това още веднъж доказа истината. Не оставайте, ще се появи някой галантен, знае как да, къде да те пипне, какво да ти каже.
как да те погали и ти направо казва, това е. Това е. Това е, защото преди тебе, знаеш колко е имало. Или ще се появи някой жена, тя само с поглед, като погледне и ти направо не знаеш къде си. Те знаеш колко са били преди тебе. Не се заблуждавайте в това, не оставайте. Аз вярвам в вярващи хора. Вярващи хора, както каза Дани, с хора с характер, с страх Божий, във вярност. И това е, което трябва да се търси. За Божията воля търсете тая хармония. Молете се, но и действайте. Господ ви е дал чувства, дал ви е разум. Не идете да хвърляте отговорността на някой друг, а вие решете. Много добре беше преди мен. Спирам по този въпрос. Още нещо, което искам да разгледам във връзка с поколение, когато се говори. Мисля, че е важно да говорим за поколение на вярата. Едното поколение е поколението, което оставаме, децата след нас. Физическото поколение. Обаче има и духовно поколение. Поколението на вярата. Исус Христос каза на своите слушатели: нечестиво и прелюбодейно поколение иска знамение. И аз съм се стряскал от тия думи, казвам, много грубо. Представете си, събран народ, и той каза нечестиво и прелюбодейно поколение. Помислете си какво е поколението днес. Има ли разлика? Няма. На мен ми изглеждаха тези думи много силни, обаче сега ги виждам, че са истина. Апостол Петър проповяда на Петдесетница. Това е проповедта му, която говори за Святия Дух. Покайте се, всеки от вас се кръсти, ще бъдете изпълнени Святия Дух, на вас е обещанието, на колкото далечни Бог призове. И следващите думи, знаете ли какви са? Избавете се от това нечестиво поколение. Извратено поколение даже ги нарича. Избавете се. Тоест, има поколение, което е духовно поколение. Поколение на вярата. И ние, мислейки за поколение, искаме да градим точно такова поколение на вярата. Сега аз съм друго поколение. Аз съм над 50-те вече друго поколение. Вие сте друго поколение. Моето поколение е било едно. Ние сме минали през комунизъм, през гонение, през различни. Сега вие имате други предизвикателства. Божията воля е да бъдете поколение на вярата. Ама не само да оцелеете във вярата. И аз вярвам, че следвайки Господа е голяма радост, е голяма наслада, е голяма привилегия да живееш за Бога. Това не е едва не ти си, направо се жертвал толкова много, че Бог ти е длъжен. Не ти е длъжен, Господ. Ти имаш привилегия да бъдеш от поколението на вярата. И затова прибавете към вярата си радост. Радост от това, че сме Божии. Наслада от това, че Господ е нашия баща. Че имаме смисъл в живота. Че имаме възвишени ценности. Християнството е една вяра, която тя се е доказала. Няма какво да доказваме. Всичко е доказано. Хората, които са се отворили за вярата, тяхният плод е добър. Тяхният живот е благословен. И когато говорим за поколение на вярата, как мислите, че ще има поколение за вярата, ако не се благовества? И аз тук искам да засегна малко този въпрос. Вие благовествате ли? Изявявате ли вярата си? Предизвиквате ли хората към вяра в Бога? Или се срамувате? Защо се срамуват днес християните да благовестват? Какво ще кажете? Повече ли благовестват днес християните или от предното поколение или не? Не. Що не мълчите? Чувате ли ме какво говоря? Мислите ли? Благовествате ли? Има ли нещо, поради което да се срамувате от вярата си? Има ли? Няма. Значи, тези, които живеят в света, живеят по един извратен, грешен начин и не се срамуват, дори да не го натрапват. А ние, които имаме една изпитана вяра в вековете, която тя се е доказала, ние някакво да доказваме, сме плахи да благовестваме, да говорим за Бога. Защо е така?
Има ли пречки за нашето благовестие? Има ли? Вие можете да назовете някой. Защо християните днес не благовестват? Защо? Кажете. А? Срамуват се. Защо се срамуват? Защо? Не ценят това, което има. Не ценят какво? Вярата. Не ценят вярата. Да. Ако твоето духовно състояние е не на ниво, ти няма да имаш дразновение да благовестваш. Това е така. Няма как да достигнеш поколението си, ако ти самия не си наред. Каквото имам, това ти давам. Трябва ти да си добре. Ако ти си в света половината и половина, ти не си. Ние имаме основание да вярваме, че света е разумен. То се наблюдава навсякъде. И зад него стои един разумен творец. И имаме основание да застъпим на Божието Слово, което през вековете се е доказвало. Искам да я насърча. Няма как да има поколение на вярата, без да има хора, които разпространяват вярата. Как да я разпространяваме? Как? Ако гледам някакъв път във форумите, такива глупости пишат, такива простоти и с такава увереност ги пишат, а християните мълчат. Що мълчите, бе? Я го бункайте той тук, дето хули Господа. Скоро трябваше да изследвам Бхагавад Гита. Това е все едно Библията на кришнарите. Трябва да ви кажа, че като четах тук и там, просто съм изумен как може да има хора да вярват в такова нещо. Наистина. Просто нашето Божие Слово е благодат. И ние трябва те твърдят, че това е книгата, че това е вярата, че Кришна е Богът и нали, с голяма увереност. А ние мълчим. Хора призоваваме. Това е една духовна битка. Едно време имахме среща с Националния съвет за радио и телевизия. И господин Лозанов с папионката, който е, каза едно много интересно изявление. Всичко е борба на истории. Това бяха неговите думи. Борба на истории. Ние имаме също една история, обаче тя е хубава история. Тя променя хора, променя народи. Но ние трябва да я издигаме. Не да мълчим, не да се срамуваме. Няма как да има поколение на вярата, като вие се срамувате от вярата. Това показва, че нещо вие не сте наред духовно. Трябва да се смирите пред Бога, да искате прошка. Защото първото нещо, което Исус каза, като събра своите ученици, знаете ли какво каза? Елате с мен, ще ви направя ловци на хора. Това каза. И последното нещо, което каза, като заминаваше, даде ми се всяка вас, идете по целия свят и проповядайте Бога. Значи това говори ли ми нещо? Ние имаме мисия като християни и най-голямата нужда на България, дори невярващите хора днес го осъзнават. Невярващите говорят за това, че има морален и нравствен упадък. Това го констатират светските хора. Откъде да дойде обаче морален и нравствен подем? Откъде? Хубаво го казвате. От християните, от църквата, от тия, които живеят за Господа и които издигат смело името на Бога. Които не се срамуват от благовестието, апостол пак казва, не се срамуват от благовестието Христово, защото той е сила за спасение. И променя и хора, променя и народи. Ако вие нямате дразновение да благовестите, замислете се за вашето духовно състояние. Замислете се. Аз бих се замислял сериозно. Това показва, че нещо има грях, това показва, че има колебание. Ако трябва, четете книги. Един от страховете на вярващите да не благовестите, че не знаят отговор на всички въпроси. Да не мислите, че има някой да знае отговор на всички въпроси. Няма. Въпреки това има достатъчно неща, за които ние да сме уверени и да издигнем Господа. Поколение на вярата. Няма как да дойде, ако ние не сме поколение на вярата и ако ние не благовестваме. Амин. Ще се изправим. Боже, благослови тези скъпи млади. И те моля да оживиш истини за тях от всичко, което слушат тук. Ние знаем, Боже, че Твоето Слово не се връща на празно, но То извършва това, за което е изпратено. И аз вярвам, че това ще бъде поколение на вярата
което ще достига своето поколение и което ще променя България и света за Твоя слава. Да бъде Боже, оставям ги в Твоята ръка и ние всички Ти благодарим, че Ти си такъв страхотен Бог, че ни обичаш, че се грижиш и най-вече, че ние сме Твои. Амин.